Какво влияние оказва комунизмът върху генния фонд на българина? Еми, генния фонд много важно. Генния фонд се променя количествено и качествено. Първо количествено, понеже избитите са в големия мащаб, в големия си брой, те са мъже. Те са мъже. Много малко жени има избити. И те са български мъже. Много малко има избити евреи, арменци, турци и цигани в сравнение с българите. Така че количествено гена се изменя. Остават по-малко мъже в България, отколкото жени, а наследниците на убитите са преследвани и са озлочестени. Те нямат възможност да получат образование, да напреднат в обществото. И генния фонд се променя косвено, понеже момичетата, наследници на преследваните, на репресираните и репресирани самите те не могат да се оженят, те не могат да се омъжат за момчета от тяхната класа и от техния происход. Да. Те се омъжват или под, или над. Да. Много случаи има хора, които от буржуазната класа отидаха да се женят за комунисти. Да. Ако не за голями комунисти, поне за комунисти, за да могат да отгледат деца и да съществуват в живота. Да. Останалите, които беха малко по-честни или малко по-наивни, те се ожениха надолу. Те се ожениха за наши момчета, куфражисти, изкупчии, хора, които беха писарушки, некъде са свили да не ги открият и така нататък. Измизеруваха целия си живот. Но едновременно с това има промяна на фонда, на генния фонд на елита. Понеже на мястото на тези хора, които беха вече продукт на две или три поколения на естествен подбор, техните бащи, дядовци вече беха напреднали хора с положение. Така че това беше третото поколение, което вече взимаше властта в България. Те бяха заменени с неграмотни хора, хора с каскети, хора, които бяха от нисши класи, ниска средна класа или долна класа, нали, в които няма нищо лошо. Те съществуват във всички общества, през целия развой на човечеството, но те имат своето определено место и то не е в елита. Не е за чудене, че комунистите останаха без ръководители, когато имаха най-много нужда от такива. Те успяха да създадат свой собствен елит. Те също достигнаха до трето поколение. До трето поколение, но те не можаха да дойдат да управляват хора като Станишев. Това е трето поколение. Те не можаха да дойдат до управление по хронологически причини, понеже тяхната власт приключи. Може да се сравнява елита преди 9 септември с този след 9 септември. Абсолютно не може да се сравнява. Абсолютно не може да се сравнява, понеже ние имахме генералитет, който беше изграден въз основа на едно много здраво офицерство, а офицерството беше изградено въз основа на много здрави военни училища и военни академии, в които отличниците бяха изпращани на специализация в чужбина. Младшите офицери трябваше да служат задължително 2 години по границите, преди да получат гарнизонна служба в България. Самите генерали израстваха от офицери. От подпоручик ще станеш поручик, капитан, майор, бригаден генерал. И ако си кадърен на бойното поле, ако можеш да свършиш работа във войните на България, които не беха малко, тогава се издигаш. Ние имахме точно истинската аристокрация военна, която се създава на бойното поле. Ние нямахме ордени и медали, които да се дават за друго, освен за храброст. Освен за храброст. Какво влияние оказва? Така че този елит беше заменен с випускници на едногодишни съветски военни академии. Нали? Не Фрунзе. Фрунзе е добра академия. Но тези, които са за рабфаковци, които за една година трябва да станат генерали.
Какво значи социалистически човек? Социалистически човек. Може да ми разсъзгувате какво значи социалистически човек? Е, социалистическия човек го виждаме. Ние не можахме да го видим така релефно изграден. И комунистите излезе, изпитваха съжаление, че нямаха време да го изградат. Но ние го видяхме веднага след прехода. Всички тия. СИК, ВИС, Иво Карамански, всичките тия неща, които излезеха. Тия неприятни явления. Застрахователните дружества, корумпираните деятели, които тук присвоиха нашата промишленост и предприятията. Всичко се пръкна от тези лумпени. Всичко излезе от там. Хора от другата класа, тази, която се смяташе за унищожена, и техните наследници, ги няма между тия присвоилите богатства по време на прехода. Те са изключително дело на комунисти, техните деца и внуци. Трябва да сложим край на предаването. Вие сте изключително интересен събеседник и както винаги ще ви каня так. Така че... Благодаря. Трябва да сложим край на предаването. Другия вторник от 10.30 до 12.30.